Здравейте, потребители на YouTube, аз съм DeleGitBoy. Днес ще покажа как се прави безкрайен източник на стол. Така. Сначала ще ви трябват 2 кофи. Една с вода и една с слад. Ще се видим на празника, нямам търпение. Мислех си това, което ти каза, но другите думи са ми излязоха. Тъпа глава. Така. Така. Ще се върна, когато намеря вода и лава. Върнах се, намерих вода и лава и намерих и подходящо място. Сега трябва да направя ето така. Сега. Така. И там слагате така. И е готово. А нашите ще ходят в Турция за ироничен ден на благодарността, така че аз съм сама. Ще бъде чудесно. Да, ще се преструваме на семейство. Сега може да отидем до фалшивата къща с другите. Казах ви как се прави безкрайен източник на камък. О, Боже, ще бъде като театър на плъшка вечер. Само се надявам, че ще се справя. Никак не ми бива да лъжа. И това беше от него. Може би трябва да се упражняваме. Чао.